След като качих първото ми видео в YouTube, дойде времето за второто. Много се чудих какво всъщност да снимам, обаче не можах да спа от вълнение, от мисли, какво точно мога да снимам и какво да разкажа, да споделя за себе си. И реших просто да снимам видео, в което да разкажа всъщност за себе си, за да може и тези, които не ме познават, и тези, които ме познават, да научат малко повече за мен, освен ако вече не знаят по-подробни неща, но да. Така, значи аз съм на колко? На 23 години съм. Зодия Риби съм. Ако не се вижда, то тези неща се забелязват. От малък град съм. От турски етнос съм. Говоря 4 езика. Първият е български, естествено. Вторият е турски, английски и четвъртия език е хинди, който научих от гледане на индийски сериали. Гледам индийски сериали. Това не съм го споделял на много хора. Много малко хора знаят. Нали? Не, че е нещо срамно, но просто гледам индийски сериали вече от сигурно 11 години. И просто го научих. Не знам как ли, ми всъщност като гледам, нали? То някои думи доста си приличат с турските, има подобни думи. И просто от контекста или с превод в Google, просто да. От много близко и сплотено семейство съм и просто не мога да си представя живота ми да ни с семейството ми и да живея сам. Просто не знам, на мен тази мисъл все още ми е много далеч. От мен, значи, имам завършено основно, естествено, гимназия. Имам професия от гимназията, която е моден дизайнер, значи мога да шия дрехи, извинявам се за страничния шум, наблизо има строеж, мога да шия дрехи, мога да скицирам дрехи, главно тела, нали, мога да рисувам горе-долу, не съм супер добър, но просто учих това 4 години и някакси това е единственото нещо, което най-много ми харесва и мога да рисувам добре, нали. След това, за да реших да се продължа в дизайна и записах индустриален дизайн и го завърших, дипломирах се, нали не официално, нали нямам диплома, но завърших. Наскоро, миналата седмица се защитих, нали, който си ме следи, вече е видял и знае. Дипломирах се като инженер-дизайнер. Нали, апгрейднах модния дизайнер в нещо малко по-различно, но същевременно близо до това. Значи тази чаша ми е от гимназията, пия кафе, 3 в 1, само дето изчаквам да изтина, защото аз не обичам да пия горещо. Добре, още е горещо. Значи за тези, които пия кафе с сламка, за да не ми пожълтяват зъбите още повече. И за тези, които пият с такава, внимавайте, защото аз изчепих малко зъба. Просто и водата си пия, както видяхте в първото видео от буркана ми с такава сламка, и най-големият ми комплекс са ми зъбите, защото са криви, очевидно. Лицето ми, като казвам лицето ми, имам предвид кожата ми, но в кожата ми вече не ме притеснява чак толкова много, защото, нали, аз съм на 23 години, една пъпка. Смятам, че съм надраснал това. Зъбите ми също не са ми чак толкова голям проблем и не са били, докато, нали, не започна да снимам TikTok и да качам в TikTok, и, нали, докато хората свикнат с мен, имаше такива на някои определени постове, какви ли не коментари, направо аз чак пък толкова да са били жълти зъбите ми. Добре, гений, нали, каквото и да правя, просто не мога да ги променя. Носил съм шини на долните ми зъби, нали, от тези апаратчета, ако се сещате, ако сте носили, но първите ми 2 зъба леко този ми за десния се поизправи малко, но другите си останаха почти така, защото аз колко време, за доста дълго време аз си бях загубил апаратчето, беше ми паднало зад леглото. Така или иначе зъболекарката ми тогава си беше изчупила ръката и не преглеждаше
Имаше, това е малко излишно и за друго, нали, не знам дали е чак толкова важно. Нещо друго, имам много ментални проблеми. Не съм на спектъра, надявам се, поне неофициално, нали, нито едно от тези неща, които ще изброявам, не е диагностицирано. Чакайте да се наместя. Страдам от притеснение. То ми е от много малък, обаче просто с годините после, след различни травми, стана по-зле. Сега е малко по-под контрол, нали, вече съм се научил да си контролирам емоциите, защото аз казах ли, че съм зодия Риби, да. Свръхемоционалността идва от там и понякога чувствата ми са ставали too much, все още са too much. И с хормоните, нали, като бях тинейджър, емоционалността ми и всичко останало понякога е ставало прекалено за съученици, за приятели и ме е карало да се чувствам все едно нещо с мен не е наред и че съм прекалено много. Понякога, даже и за родителите ми и за близки, но някак си се преживява се, трудно е, особено, нали, в училище. Значи, в основното на мен не ми беше чак толкова зле. Споменавал съм, че са ме тормозили, естествено. Нали, не може да изглеждам така и всеки да ми се усмихва и да няма проблем с външния ми вид. Проблеми с външния ми вид имат много хора по улицата, непознати, в училище основно. Имаха проблем някои от съучениците ми. Понякога нищо не може да направя по въпроса, даже да се оплача, просто тези от вас, които са по-различни по някакъв начин, ще ме разберат, защото знам, че имам хора, които ме гледат, нали, по-малки от мен и може би ме виждат като пример. Това да си различен не винаги е лесно. Вярвайте ми, някакси като намерите вътрешната сила във вас, това се преживява. Не е лесно. Не исках да изпадам в такива неща и да се депресирам аз себе си, но смятам, че е важно да се каже, защото аз в TikTok избягвам да коментирам такива неща, защото, нали, не знам дали е правилната аудитория там да си споделям прекалено лични неща, а сега вече като си имам свои си хора и тук в YouTube ще е малко по-интимно и смятам, че мога да споделя малко повече за себе си, да допусна и да дам пример, нали, с мои лични преживявания от преди. В училище, понеже имах приятели, много близки приятели, главно приятелите ми от детската градина до ден днешен са главно момичета, не знам защо, просто се разбирам с тях повече. И момченцата винаги имаха проблем отново с външния ми вид, с държанието ми или с това какво харесвам или какво не. И да, аз бях една от момичетата винаги. В гимназията там беше съвсем друго нещо, защото аз след основното изгубих абсолютно всичките си приятели след една създадена драма от мен, защото не бях реално. Тази моя приятелка нямаше да си празнува рождения ден и аз бях, нали, окей, добре. Обаче в един светъл ден, на рождения ден, аз виждам някакви сторита качени в Snapchat. Рождения ден се празнува. Абсолютно всички са там. Само аз не съм. И си викам сега, нали, емоциите в мене почнаха да бушуват. Почнах да рева, нали, да пиша, ама защо мен никой не ми каза, нали, моля ви се, какво е това, защо? Може би не бях поканен аз или не ми беше казано на мен, защото аз бях единственото момче. Всички останали бяха момичета, нали,
в нашата най-близка приятелска група там абсолютно всички бяха. Там имаше и такива хора, които приятели на тази моя приятелка, които аз не смятах, че са и чак толкова близки. И там има токсичното в мене, че аз си мисля, че света се върти около мен и не обичах да споделям приятелите си с хора, които аз не харесвам. И до ден днешен е така, но някак се опитвам да го... Защото все пак съм възрастен, нали? Не може да правя вече такива неща и да се държа като дете. Ох, косата ми. Така че се напачам. Добре, оскубах се без да иска. И това... Имам PTSD от това, след тази случка, защото не се разиграх както трябва. На следващия ден повикаха ме да се видим, нали? Аз казах, моля ви се, ако се правят такива планове, казвайте ми, викайте ми, за да не се чувствам аз като някой. Все едно не съм приятел с тези хора. На следващия ден излизаме, отивам аз при тях, никой не ми говори. Не го направиха на въпрос. Имайте предвид, деца сме, 7-ми клас, нали? Свикнали са с моите неща, но нито ми се казва здравей, нито нищо. Сядам на земята, едните играят на топка, другите седят на пейката. Единственото детенце, което си говори с мен, беше племенника на тази моя приятелка и това, което ми каза до днешен си го спомням. Ама ти защо имаш косми на краката, ми каза. То беше на племенника и беше тогава на 2 или на 3 и ми стана такъв спомен и просто стана се тогава да се ходи някъде другаде на игрище, обаче понеже, нали, никой нищо не ми говори на мене и аз просто си викам нищо. Явно тогава след тази драма се беше пречупило и си викам тръгвай и се прибрах просто и тогава да, опитах се да след това доста време ми тежеше да по някакъв начин да възобновя това приятелство, но не се получи. То веднъж пречупили се и после трудно се поправя. Така че не обвинявам никого, просто беше много трудно да се го преживея това нещо, защото аз останах да повтарям, ами в 7 клас, не ВЛ-тата, който е нагоре-долу колкото мен, нали, знае, че в 7 клас има изпити, аз понеже съм слаб по математика, математиката ми е най-големия враг в живота, имах двойка и не можах да останах 8 класа в основното, не можах да премина в гимназия. Тогава беше някакъв един междинен период с хора, които са останали, нали, намерих си приятели, с които да комуникирам, но понеже това е само 1 година и не си позволих да се сближавам чак толкова много, някакси трябва да снимам отделно видео за преживяванията ми в училище и в гимназията, но някакъв междинен период беше. Имах възможност да вляза в езикова с приравнителни и да съм отново с част от тези мои приятели, но не се получи. Нали, може би щяха да ме приемат, ако бях написал и двете възможности, обаче аз исках да вляза в едната паралелка, в единия определен клас с определен език, а не с другия, защото, нали, е езикова. Но не ми стигнаха, може би, точките за по-високи. Може би щяха да ме приемат в другия, но аз не исках да влизам там. И останах без много опции, защото колко гимназии има в града ми, нали, опциите са ограничени. В икономика не искам да влизам, нали, може би ще да вляза, но нямаше места и останах в гимназията по облекло. В голяма драма беше там, докато се запиша, докато такова. Там положението е, учителите са много готини, много добри са. Аз там бях отличник, аз бях отличника на гимназията, нали, то имайки предвид какъв тип хора се приемат там, нали, не искам да изпадам в подробности да съдя хората по някакъв начин или да изляза като расист, защото и аз съм от етнос и другите хора бяха от различен етнос от моя и понеже са от малки населени места, от села, имаха много голям проблем с външния ми вид отново. Тогава и косата ми беше цветна, бъдисвах се тогава в синьо, не знам защо реших да го правя.
но го правех. И отново имаха проблем с външния ми вид. Абсолютно всеки ден съм отивал първи в училище, за да мога да... Защото се събираха пред училището, обсъждаха ме и аз трябваше да стана рано, да отида, да вляза вътре в стаята преди някой да ме види, защото се събират, пушат цигари и обсъждат абсолютно всеки. Същото ставаше и по коридорите. Или пък след като свършат часовете, събираха се отново отпред. Трябваше да си слагам или слушалки, за да не чувам какво ми се казва зад гърба, или да бягам отзад, да прескачам оградата, където, нали, от задния вход, който не се ползва. Абе, какви ли не неща. После някак си завършвам тази гимназия с отличен, предвид всичките други травми, освен че научих занаят, нали, да шия, да рисувам. Това беше хубавата част. Записах отново. Колко дълго става това видео? Добре, ще гледам да се забързам. Защо тръгнах да си разказвам историята на живота, не знам. Но записах в университет нещо близко до това, което съм учил, отново с дизайн, с рисуване. В последния момент отново, защото си много неща исках да уча. Аз първоначално от години исках, нали, мислех да уча в Велико Търново, защото братовчетките ми учиха там и аз просто от малък смятах да уча там. Исках да уча, но понеже аз страдам от притеснение, от PTSD, от здравословните ми проблеми, там не искам да... Може би ще стане прекалено дълго, ако тръгна да разказвам и за тях. Но... Да, така се случи. Просто записах в техническия. Първата година ми беше трудно, много, защото имах здравословен проблем, който ми тежеше много и продължи известно време, докато не се наложи операция. Аз си мислех, че заради този проблем аз ще умра. Нали? Защото в 10-ти клас имах отново още един здравословен проблем с дробовете. Имах събран въздух и балончета и така нататък. И ми се наложи да лежа една седмица в болницата. И преди да вляза в болницата ми се каза, че сигурно ще умра. А на мен да ми се каже, че ще умра на 16 години. От тогава всяко едно нещо, което е по-тежко от главоболие или болка в гърлото, веднага, моментално, ще умра, нали? Остана ми травма тогава. После, заради това притеснение имах главоболия, които не минаваха с месеци, мигрени, какво ли не. Толкова много неща. Не искам да напрягам никого с тези по-тежки теми, но не всичко е, нали, усмивки и книги. Затова, нали, позволявам се да споделя. Така, университета първата година беше много трудна. После вече започнах да се отпускам. След това, нали, започнах и да снимам видеа в TikTok и да някакси вътрешното аз, което изгубих в годините през гимназията, се завърна малко по не самовлюбено, ами самоуверено. Малко по-самоувереното аз се събуди и ето ме тук. Снимам вече и в YouTube, споделям такива неща за себе си, които много малко хора знаят. Аз винаги съм успявал да си намеря приятели. Значи аз бях детето, което в детската градина учителките пращаха да се запознава с всяко ново дете, което дойде. Независимо дали е момче или момиче, аз намирах какво да си обсъждам. Все и най-общото, най-дребното нещо намирах общото нещо и се сприятелявахме. Така беше и в училище, в основното също. Абсолютно всяко едно ново дете, което е една от най-близките ми приятелки, беше... общото ни беше, че щяха да си купуват... Си купиха къща, която ние щяхме да купуваме. Едно от момчетата, с него се познавахме от бебета. Другото от момчетата пък беше... Майка му беше колежка на майка ми и ме се сложиха да сядам до него.
Другото момиче пък, което пак ми стана приятелка, беше племеница на една от снахите ми. Леля и е женена за мой братовчет. Нещо общо отново. Някакви такива дребни неща, които просто приятелката ми, най-добрата ми приятелка, с която съм приятел до ден днешен, от основното, с която се запознахме в 5-ти клас. В деня, в който я видях, преди въпросния 5-ти клас, една от най-добрите ми приятелки се премести в съседния клас и трябваше да я намеря заместничка. И това е въпросно момиче, което виждам в 5-ти клас. Русичка, с сини очи, много красива, много сладка. Беше с майка си, викам си, като я видях. Това е момиче, ще ми стане приятелка. Така и стана. Влезе в нашата приятелска група. Аз малко страдам и от ADHD, не знам дали споменах, и сега скачам от тема на тема, като мога да си говоря сега малко по-нашироко, защото не съм ограничен в 10 минути. И сега ще се опитам да споделя всичко. Не знам, трябва да си запазя теми и за други видеа, нали? Не само да... На някой, ако му е интересно нещо, от което споменавам, да разкажа малко по-подробно, пишете ми, за да знам. Имам какво да обсъждам, вярвайте ми. Какво говорех? Да, стигаме до ден днешен. Благодарение на TikTok. Отново, тези, които ме гледат оттам, нали, знаят ме оттам, знаят, че аз имам 5 приятелки най-близки, с тях си имаме група. Това са Тори, Съни, Кари, Кати и Сиса. Имаме и допълнителни приятели, които не са в тази група. Вики, сладката сладурка, Алпи, който е, нали, двамата ми приятеля, Алпи и Ивчо. Те не снимат видеа в TikTok, нали, книжни. Алпи е творец, има песен, пише стихове, аз имам негова стихосбирка, подари ми я. Ивчо е читател и мой приятел. И това, че снимам аз видеа и се качвам и споделям, ме вкара в радара на издателства. Започнаха да ми се пращат пратки от издателства. Аз не знаех, че това е възможно. Аз никога не съм си позволявал да пиша, да ми пращат, нали. Ако някой го прави, нали, аз нямам проблем с това, но винаги издателствата са били тези, които са се свързвали с мен. Аз не знаех, че това е възможно. Много такива хора, които са пример за мен, нали, вече големи хора, доказали са се, правят това от години, следват мен и знаят кой съм аз. Няма да ги изреждам кои са, нали, те се знаят кои са, но да съм част от тях, да съм част от това, да си създам аудитория, защото аз съм дете, вече не съм, нали, аз съм вече възрастен, но бях дете, което имаше големи мечти да бъде какво ли не, но винаги дали от общество, дали от деца, от тормоз, дали от родителите ми, които ние сме скромни хора, от малък град сме, нали, не мога да си мечтая да стана актьор, певец, ютубър, инфлуенсър и какво ли не, нали, тези професии, които са нестандартни и се появиха, нали, сега е модерно вече, но когато по мое време се правеше само от американци, но после вече и в България започна да се заражда това. Аз съм гледал български инфлуенсър, но предпочитам, не знам защо предпочитах просто да гледам американци, но да, ето ме и мен, отново. И аз съм в YouTube, и аз скачвам, нали, и в TikTok също, и аз съм пример за поддържание, инфлуенсър съм. И така, аз не се възприемам за такъв, вярвайте ми, аз си чувствам такъв само когато съм на панаира на книгата в София. Иначе в ежедневието ми, особено пък в моя град, никой не ме има за такъв. Аз не се имам за такъв, нали, не съм си позволявал да изпадам в... да се имам за нещо, което не съм. Чакайте, аз говоря толкова време и не си пия кафето. Само в София. Нали, се чувствам като звезда. Иначе тук
присмиват ми се по улицата, но вече през оная работа ми минава. Но такъв вид тормоз от ранна възраст се отразява и отнема много време и много години и много силна воля да се преодолее. Не сте сами, бъдете силни, дали заради някой от семейството, дали заради самите вас, дали заради някой приятел, близък или който и да е. Не се отказвайте да бъдете себе си, защото колкото и да се опитват да ви поставят в някаква рамка, в някаква кутия или да ви лепят етикети с обиди и неща, които вие даже не знаете какво значат. Мен са ме обиждали с неща, които аз не знам какво значат още от първи клас. И до ден днешен все едно ми е написано на челото. Но аз не съм позволил, колкото и да ме мачкаха и да бях лесна мишена, просто защото съм по-тих, по-срамежлив, притеснителен, по-ревлив, нали, обичах да рева и да съставам драма за това, че ме тормозят, ама, нали, не може ти да ме тормозиш мен, пък аз да седя и да не казвам нищо. Но преживява се. Трудно е, някак си изживява се, надраства се и колкото и да е трудно, мисля, че ще започна да се повтарям, за това смятам, че е време да приключа с това видео. Колкото и да е трудно, аз съм жив пример за това, че някак си след всяка една трудност, която живота не е лек за никого, знам, всяка една трудност, която живота ни предлага, някак си се преживява и се излиза от ситуацията малко по-силно, като малко по-силен човек. И да, надявам се да не съм ви натоварил с неща, които съм ви споделил, да ви е било интересно, да сте научили нещо ново за мен, да сте видели нещо от себе си чрез мен и да ви дам на мен ми е много важно да дам сили на тези, които са по-малки от мен и преживяват подобни неща на мен, да им дам сила, защото аз нямах много такива примери, като растях аз и много ще се радвам да съм аз този пример за тези, които ме гледат. И така, хайде да приключвам, защото аз много мога да говоря. Това беше, надявам се, да ви е било интересно и до следващото видео.